Сега Траян Илиев ще ни разкаже за роботи и Java. Да. Така, за да не губим време, казвам се Траян Илиев, управител съм на фирма IPT Intellectual Products and Technologies. От 2003-та правим обучение по Java, Java Web, Java Enterprise и напоследък реактивно програмиране. Във връзка с реактивното програмиране ми се видя доста интересна идея да се прави не така на компютъра върху роботи и вградени системи, обработка на потоци от събития в реално време, използвайки RHEX, Java, Reactor. Искам да ви запозная с два робота. Първият робот се нарича Lego Java робот, Ledger-O. Всъщност той е Lego Mindstorms с някои късни модификации, като например доста по-добро захранващ блок, който издържа няколко часа. И още един робот, който е върху Raspberry Pi Pro с Arduino интеграция. Така изглежда. Нарича се IPT Pi. И има акселерометри, жироскопи, самостоятелно направени енкодери за двигателите за прецизно позициониране и някои други екстри, като например Wi-Fi. Плюс още две неща, които ги няма. Това са сензори за дистанция, low range и long range сензори с ултразвук, плюс един оптичен сенсор, които, плюс още две камери, които ще са тук и с две сервота. Ще може робота да прави отчитане на разстояние до обекти и картографиране в тримерно пространство с помощта на тези две камери, плюс библиотеки от типа на OpenCV. Така, това е идеята. Въпросът е, че много от нещата са само проект, така че тези роботи чакат своите програмисти. По принцип правим курсове, които са как да се учим да програмираме с Java, но върху роботи. Може да бъде по-мотивиращо понякога. И също и свободни хакатони, ако някой има интерес. Смятаме регулярно всеки месец да правим по един хакатон за програмиране на роботи. Някои други Internet of Things неща, като например това е за поливане на цветя плюс наторяване автоматично. Има и няколко сензора, които не съм донесъл, защото става много голямо, само бъркочетата стърчат. Реално отчита pH, това е един китайски сензор пригоден, отчита влажност на почвата, отчита температура също на почвата и на база на това всъщност отиват тези неща в клауда. Всъщност това е проекта BioStream, първия беше Roblon, втория е BioStream. С идеята, че може да направим нещо като социална мрежа за растения. Тези растения да могат да споделят своите success story-та и да се мащабират. Ако едно растение при някакви условия успее да вирее добре и даде добри резултати, които можем да отчитаме с помощта на камера, да може това нещо автоматично да се мултиплицира в подобни контексти при много-много други растения и това всичкото да е open source, open hardware и open bioware, което означава рецепти за отглеждане на растения, които са open. Това е, благодаря.